Здравейте! Аз съм Крис и днес ще ви покажа как да правите гривна от ластици вид риба кост. За целта ще са ви нужни закопчалка, закачалка за кукичка за преобръщане и станче. Както знаете, закопчалката и кукичката пристигат в пакета с ластици. Нека да започваме. Ще са ви нужни цветни ластичета. Така, първо правим осмица с ластица. Сега ще го натиснем надолу, защото ти е непотребно. Ще вземем бяло, примерно си взимам аз. И го правим така. Трябва да ви се получи ето така. После слагате още едно върху него. И нали виждате осмицата? Моля, приближете операторе. Осмицата, ето я, не съм я хванал. Я премятате. Ама внимавайте да не захванете нещо друго. Така. Ето така ви се получи. Не натискайте надолу. Натискайте надолу. И сега ще трябва да сложите синьо. Синьо слагате. И преобръщайте. Най-долното се хваща, да, както казва тук моят ценен оператор. Извинете мен. Добре, сплете клипа на пауза и ще се върнем с вас. Сега така ми се получи на мен. Трябва да ви остане закрепен. И прикрепяте кукичка. Нали виждате? Вадите тази част. Е така. И закопчават. Виждате, нали? И ето го крайния резултат. Късмет! Довиждане!